Господ нарочно ги повел по този тежък път, за да смири тяхната гордост и да укрепи вярата и надеждата им в Бога. В по-нататъчния път нямали какво да ядат и те взели да натякват против Моисея. О, да бяхме умрели от ръката Господна в египетската земя, когато стояхме до котлите с месо, когато ядохме хляб до насита. Какво ще ядем? Какво ще ядем? Какво ще ядем? Какво ще ядем? Защо вие ни гледахте в тази пустиня? За да уморите от глад целия еврейски народ? Какво ще ядем? Какво ще ядем? Какво ще ядем? Какво ще ядем? Не бойте се, Господ чу вашия ропот, а ние какво сме, да роптаете против нас? Вашият ропот не е против нас, а против Господа. Той ще направи да вали хляб от небето за вас. Вече ще имате месо, а сутрин хляб до насита. А сега легнете спокойни. Вечерта долетяха пътпадъци и покриха стана. На сутринта бе паднала роса около стана. Росата се вдигна и ето, по лицето на пустинята нещо дребно, зърнесто, ситно като скреж по земята. Като видяха Израелевите синове, думаха един другиму. Какво е това? Какво е това? Какво е това? Какво е това? Това е хлябът, който ви даде Господ за храна. Ето какво заповяда Господ. Събирайте от него всеки по колкото може да изяде. И никой да не оставя от това до утре. Тъй направиха Израелевите синове. Събраха кой много, кой малко, но някои не послушаха Моисея и оставиха от това до сутринта, и то червяса и се вмириса. Какво е това? Какво е това? Евреите нарекоха този хляб манна. Тя беше като кориандрово семе, бяла, а на вкус като медена питка. При всяко ново изпитание в пустинята, евреите малодушно роптаели. Дайте ни вода да пием! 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 Защо ме укорявате? Защо изкушавате Господа? И рече Господ на Моисея да вземе тоягата, с която удари по водата, и да удари с нея по скалата Хорив, и от нея ще потече вода, и народът ще пие. Тъй направи Моисея. И нарече това място с име Маса и Мерива, поради караницата на Израелевите синове, и защото те изкушаваха Господа, казвайки: дали е между нас Господ или не. А Моисей всякога ги успокоявал с нови чудеса. Той измолил от Бога победа за евреите, когато те бивали нападани от неприятелски племена. Бог не изоставил своя народ в пустинята. След няколко време евреите се приближиха до планината Синай. Тук Господ казал на Моисея, че след 3 дена ще слезе на Синайската планина и ще сключи с тях съюз. Нека целият народ се подготви за това с пост и молитва. Той ще бъде техен Бог и те ще бъдат Негов народ. Той ще се грижи за тях и покровителства. По Божия заповед никой не трябвало да приближава планината. Само Моисей можел да се качи на Синай.
никакви кумир и никакво изображение на онова, що е горе на небето, що е долу на земята и що е във водата под земята. Не им се кланяй и не им служи. Не изговаряй на празно името на Господа, твоя Бог. Помни съботния ден, за да го светиш. 6 дена работи и върши в тях всичките си работи. А 7-ният ден е събота на Господа, твоя Бог. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и за да живееш дълго на земята. Не убивай, не прелюбодействай, не кради, не лъжи свидетелствай против ближния си. Не пожелавай дома на ближния си, не пожелавай жената на ближния си, нито нивата му, нито роба му, ни рубинята му, ни вола му, ни осела му, нито никакъв негов добитък. Нищо, което е на ближния ти. Получил заповедите от Божиите ръце, написани върху 2 каменни плочи. В деня, в който Господ дал 10 заповеди, станал велик празник за евреите и се нарича Петдесетница, понеже бил 50-ти ден поред от деня, в който евреите излезли от Египет. Тези Божии заповеди с много още други предписания и тълкования взели да се наричат след евреите с общо название Закон. Тъй Господ сключил с еврейския народ съюз или завет. Това е така нареченият Стар Завет. Той имал значение за абсолютно ръководство за хората до Исуса Христа, нашия Спасител, който изпълнил и допълнил Стария Завет, изключил с хората Новия Завет. Докато Стария Завет изисква предимно да не вършим никакво зло на другите, в Новия Завет се заповядва да им правим само добро, лишавайки дори и себе си от някои блага. Да обичаме не само приятелите си, но и враговете си, дори да жертваме за тях живота си, ако това е потребно.